Христо, в цялата страна те наричат ашламинатора, което е едно прозвище, запомнящо се веднага. Откъде е този интерес? От малък ли го придоби или след това с годините интереса към овошките, към растенията, въобще към този вид дейност? Ами аз съм късметлия в това отношение, защото баща ми беше създал едно малко разсадниче в двора. Аз мога да се кажа, че съм с селско детство, въпреки че край градско предградие беше си живо село, квартал на града. Кой град? Град Търговище. Търговище. И баща ми беше направил едно разсадниче, в което създаваше и облагородяваше плодни дървета. То беше за удоволствие, то беше неговата страст, не е било за бизнес. Ами той ги подаряваше, раздаваше на приятели. Също извършваха в селото залесявания на такива тротуари с обаче плодни дървета. И самия, понеже баща ми ги присаждаше, облагородяваше и създаваше тези дървета, аз имам огромния шанс да приема директно от родител, а повечето са виждали от бабите си и от дядовците си, че шладисват, че присаждат. Това е стар занаят и аз съм огромен щастливец, че мога да върна това старо познание, което са го владеели нашите старци по селата, нашите прародители. Аз мога да го върна и в наблюдението си и в заниманията си с хора забелязах като огромен пропуск, че баща ми е ходил да свърши работа на хората. Той присаждаше на хората, но твърде малко хора е научил, въпреки че има научени. И аз като наследник на баща ми имах шанса да надградя, забелязвайки, че е пропуск да не покажеш на хората, в смисъл да ги насърчиш, да ги научиш. Да предадеш опита си. Да, хрумна ми постепенно в заниманията, че е много по-добре да предам опита си, а иначе способността да помагам я имам директно от баща си. Аз се старая винаги в моя живот да помагам на хората. Това е страхотно. И това е помощ за познание. Дялката тук на разклонението са ви тези неразлистените пъпки. И така можете в период на закъсняване с вземането на калем да се снабдите с калем. Лесно може да си добиете калеми и всеки сектор с 3 пъпки е калем. Растежните пъпки са остри, те са като копия. Така че по това бихте ги разпознали. Ето на това конче има едновременно и растежна, има и плодна. От колко време ги правиш тези демонстрации? Ами демонстрациите вече се събраха пълни 10 години. Сериозно? Да. Като първия път изхитрих се, аз нямах обществена платформа от типа на Facebook профил и такива неща. Една приятелка, която я видях, че е много активна във Facebook средите, с хора екозаселници. Значи това са хора, които са се изнесли на терен и вече се опитват да създадат там градинки, благородни дървета и така насетне. И като я видях тя колко е активна покрай профила на жена ми, я видях, нали, през профила на жена ми във Facebook, видях тази приятелка и викам, айде ти да направиш да обявиш едно събитие. Просто бях дълновиден, нали, предвидлив и тя като направи това събитие, дойдоха 20-30 човека. Беше впечатлително за мен, нали, още първото мероприятие преди 10 години, дойдоха 20-30 човека, доста заинтригувани и получи се прекрасно. И виждайки резултата от едно случило се мероприятие, провело се, аз се насърчих още повече да водя напред такива обучения и започнах постепенно да ги усилвам, да ги развивам, като вече в ранна пролет имам сигурно на 20 места в България различни. Старая се да са изнесени обученията на терен, както днес сме при Йорданка Благоева на язовир Искър на едно прекрасно място, природно. Наистина. Градина, но природно място, ето птичките пеят. И пак имаше 30 на човека според мен, а може би и повече. Да, имаше. Еми аз си продължавам специално в ранна пролет, вече 10, между другото става 11 сезон, той е много интересен феномен. При 10 години съм започнал, но първата година се брои нулева. Вече 11-ти сезон преподавам и всеки сезон вече имам по 20 места различни в ранна пролет. За 10 сезона са се събрали над 100 места. Из цяла България изключително разхвърляме. Една тръба.
ще ви покажа някакъв общ изглед на тази популация. Това са тестови работни пръчки, учебни пръчки, учебен материал. Между другото, арония може да се присъди на круша и на глок, да ви се хване и така да имате интересна присадка. Става на круша арония. Какво ще опита да се съчетае? Добре. Ема тук слушам, Може. Всеки път идват средно между 10 и 50 човека, която е една компактна група и аз мога да я обхвана, да им покажа с калемчетата, с пръчките, какво им показвам. Показвам им, че на един див първообраз на дадения дървесен вид, да кажем на един див дребен дрян, можеш калемче дрян да отрежеш, калемче едно клонче обезлистено. Аз им показвам това калемче, клонче, как да го монтираш на дивата подложка, да се хване, да се срасне и да тръгне да расте нагоре културния сорт. Това е всъщност същината на ашладисването. И ти го правиш много подробно, много обстоятелствено, което е хубаво, защото има хора, които за първи път идват и чуват за ашладисване, нали така? Абсолютно, да. Много съм щастлив, че успявам да увлека хора, които не са чували за това нещо буквално, защото съвременният живот е в градовете, в такава една бизнес или в някаква обществена среда, където не им се налага тая дейност да извършат с дърветата. И щастлив съм с това, че съм заразен. Ставам заразен един път с ентусиазма си. Точно така. Но втори път, освен ентусиазма, има и така нареченото надграждане. Аз от едното мероприятие си правя изводи, къде съм допуснал грешка, къде съм загубил интереса на хората. Всеки път има разлики, даже хора, които са идвали на мои отделни мероприятия, викат, този път много различно от предния път. Викам, беше различно. Абе ти направо като един актьор, защото в край на краищата в нашата работа актьорската също е така. Играем едно и също представление, но зависимост от публиката, всеки път е различно, всеки път е различно, има нюанси. Така че и при теб явно е така. Да, моето може да бъде определено от една страна като представление, защото аз им представям нещо на хората. Но много съм щастлив, не знам ти ще кажеш в актьорството как се нарича тази дейност. Аз включвам много активно, публиката много активно включвам в участие. Интерактивно се нарича. Интерактивност. Тоест, аз бях свидетел днес, ти отговаряше на всеки един въпрос и то пак подробно, с внимание, което доста често в училище преподавателите, които това им е работата, не го правят. Те пренебрегват въпросите на децата или им отговарят повърхностно, докато ти отговаряше на всеки един въпрос обстоятелствено и подробно, което мен много ме впечатли. Поздравления! Благодаря. Поздравления. За мен е кауза, но хубава кауза, защото човек, когато създава благородни дървета, остави нещо след себе си. Има вековни направени ашладисани присъдени дървета. Реално това е дейност не за 1 и за 3 години. Точно така. Щастлив съм, че тая кауза мога да я предам на хората директно в ръцете. Ето сега, както на днешно време е станало модерно хората да бъдат екранни. Ние сега се излъчваме по екрана, но най-ценното, както и на социалните мрежи, им казвам следното. Вие в една група по интереси, нека да е група за някакво изкуство, нека да е за картини, нека да е за дърворезба, нека да е за отглеждане на пилета. Но когато вие се съберете на терен, да кажем, ако е група за пилета, се съберете с пилетата на терен, ако е за дървета, както ние се съберете на терен, за да облагородиме няколко дървета днес, вече се минава в една истинска човешка плоскост, където изчезва онова, което е било до вчера екранното, пращаме си емотикончета, пращаме си усмивчици, но това е малко изкуствено, в крайна сметка се превръща в едно изкуствено общуване, защото всеки се е скрил зад екрана, той там дори може да демонстрира настроение и емоция, тук никой нищо не демонстрира, цял ден сме другото, което е продължително, когато е продължително мероприятие, в хода на продължителното мероприятие човек се отпуска и може да покаже себе си. Намира единомишленици, дори приятелства се завързват. Абсолютно, да. Това е едно младо дръвче, саморасло или посадено наскоро и то си има някаква коронка, може да е с по-голям размер. Това е схемичка, схематично, нали, как са му разположени клончетата. Ще приемем, че тук нагоре му върви върха, а това са му някакви разклонения. Сега внимавайте къде са добрите места, където бихме закачили тази клонка калем. Добрите места са от кота 0, тръгвайки нагоре по оста на дървото. Оста на дървото е тази, която води от корена нагоре по вертикалата, към най-високата точка, но сравнително по вертикална ос. Затова вашия калем трябва да бъде сложен по-близо до уста, като най-силно е да бъде сложен максимално близо до уста, да кажем на 5-8 см от уста, така, да изрежете и да си монтирате калема дори на странично клонче, но близо до уста.
Много хора, между другото, за това ми благодарят. Той вика, ние вика, не правиме калеми, не продължихме с присаждането. Обаче вика, на твоето събиране се сприятелихме с хора. Да, точно и така. На всичкото отгоре, правейки ги разхвърляно из цяла България, имам по изолирани места. Нали? Имам в Видинско обучение, имам в Петричко обучение, имам в Странджа обучение, имам в Силистренско обучение. Старая се из цяла България да разхвърлям моите мероприятия. Те викат, примерно ни от Видинско преди 3-4 години, викат, трябва ли ти да дойдеш в Видинско, за да не запознаеш, ние не се познаваме тук в селата. Ами викам, явно трябва. На днешно време така се получава, че двама хора от едно също село могат във Фейсбук да не знаят, че са от едно и също село и да си пишат някакви работи. И да са фейс-приятели във Фейсбук. И да не знаят, че са от едно и също село. Защото някой, ти знаеш, много е разпространено, примерно във Фейсбук, той е живял известно време в Англия и ти като му отвориш Фейсбука, той излиза, че е в Англия, защото не си е сменил местопребиваването. Има много такива. България, и той вика, леле, трябва ли ти да дойдеш от другия край на България да ни запознаеш, ние тук не се познаваме. Така че тия реалните случвания имат огромно значение не само за работа с дървета, или за работа с хората. С хората, да. Ти го правиш чудесно. В земята на земята ние дялкаме така, с едни последователни движения. Много е важно да обърнете внимание, че първо се щраква с ножица или трионче, а след това с ножчето се дялка. Да се направи една цялостна елипса, която цялостна елипса издължена я правите на тънко клонче, тънка подложка до около сантиметър диаметър. Може да се работи с по-тънки калеми. Вие го прилагате ляво или дясно по едната страна. Тук също. Не средата, а едната страна. Не средата. Защото силата е в кората. Колко пъти седмично или месечно ги разпределяш? Ами, моите обучения по лъчвадисване, присаждане на дървета започват от януари месец, защото така реченото зимно присаждане при липса на зима може да се започне януари-февруари. Започват още от януари месец и обикновено ги приключвам към май месец, когато цъфнат и се разлистят дърветата. Просто е най-силно в ранна пролет да се направи тази дейност. Точно. И защото аз сезонно искам да преподавам и те като си вземат калемчетата, аз раздавам и калеми, да отидат да си ги направят. Това е най-подходящия сезон, така че ранна пролет, края на зимата. А колко често? Каква е регулярността? Честото е, старая се почти всяка седмица. Обявявам ги в групата Шладисване, в група Помощ за село. В селската група във Фейсбук или в групата Шладисване ги обявявам, или в канала ми в YouTube Христо Шламинатора, който основно е така образователен да науча хората за това. Обявявам ги и почти всяка седмица гледам да са някъде, даже 2 пъти седмично, съботата съм на едно място, неделята съм на друго място, само и само да включим повече мероприятия, не като брой повече, да сме на различни места. За пример, сега сме в Софийско Самоковско, вчера бяхме в Кюстендилско. Съвсем друго село, природна обстановка. Другия уикенд? Следващата събота и неделя ще бъде в Троянско. Последващата събота и неделя мероприятието ще бъде в Трънско. Врабча Трънско. Ти покриваш наистина цяла България. А какво правиш от май до декември? Ако не е тайна, разбира се. Аз съм височинен работник, това с което изкарвам доходите на семейството. Алпинист, правя топлоизолации. Професията ми е височинна и всъщност в топлите месеци отделям повече време за работа, за да мога все пак да имам средства за семейството. Имам вече 5 дечица, също това огромния. Да са живи и здрави. Плюс старая се да насърча хората и с това. Хора, имайте повече деца, старайте се в тая посока, защото децата са богатство. Аз, големия ми син е по-висок от мене вече на 20 години. Малкият ми син, който е най-малкият, е на 3 години. И е такъв сладур, невероятен сладур. По средата 3 момиченца. Аз съм богат. Аз съм наистина като от приказките, защото имам 3 дъщери и то, нали, как се казва, един цар имал 3 дъщери. Но имаш и 2 сина. И 2 сина. Аз се чувствам вече едва ли не като цар в това отношение, защото децата са истинско богатство. Ние с жена ми, и тя е героиня, проявяваме много устой, нали, много постоянство в това нещо. Защо? Защото децата са най-голямото богатство. Може би всеки ще го каже. И са бъдещето, разбира се. И бъдещето. Повечето овощни видове направо се опозоряват, ако не търпят някаква резидба. И при една презгъстена корона слънцето, като не може да влиза, спира да изкарва нови клони. Когато не изкарва нови клони, дървото почва да боледува, почва да старее. Гледайте се колкото е възможно по-близо до уста. Това е силното място, където ще ви остане и след години присадката. Когато говорим за многосортовост на едно дърво, имайте предвид, че не всички дървета се чувстват добре с многосортовост. Ябълката е един от прекрасните примери, на която всеки клон може да е отделен сорт.
Обучението са безплатно. Защо безплатно? От баща ми съм видял, нали, това, че мога да давам и да помагам на хората. Това е вид помощ за познание, помощ за познание. Но другото, което е, че наистина нашите старци, деди и прадеди са го правили това по селата си и е било достояние на всеки човек, който си има двор или околен участък, защото може и някое диво дърво на баира да присъдиш, но е било наистина достояние на хората, както например сега е достояние на хората да отидеш на ресторант. Лесно е до тебе, нали, ставаш, отиваш, вече е достояние. Тогава е било достояние това с присаждането. Вижте един мой курсист, който има успешни присадки, ако не сте виждали. И всъщност аз не чувствам необходимост да се иска такса за това нещо. Връщам нещо, което се е било съвсем обичайно. Да, така беше в моето детство. Аз съм расъл в Ботевград и понеже баща ми почина, аз останах малък сирак, майка ми казваше, ще извикам съседа или комшията, казваше, тя да слади съкрушата. Да. И викаше съседа, който идваше напълно безплатно, разбира се, и тя го черпеше с една бутилка ракия или с една почерпка или на обяд и той сладишваше по няколко дръвчета. Част от човешката взаимопомощ. Точно така. И моето старание е в тая посока, нали, да върна доста хора да се поправят. Най-елементарното е, ако единият човек е специалист електричар, а другия разбира от дървета, и когато сте на село, най-обичайното е електричара да ти каже, тук имаш късо на елинсталацията, изключително лесно ще ти го оправя. Това късо, а другия му казва, това дърво ти е за оправяне, ще дойде пък да ти оправя дървото. Това се нарича човешка солидарност, която много липсва, за съжаление, особено в големите градове, но така да има хора като тебе, които я връщат, за което искам да те поздравя, да ти стисна ръката. Браво на тебе, да си жив и здрав, продължавай, дързай и ще те следим, да знаеш. Благодаря. Успех! Успехи на тебе от екипа на Цветен лабиринт. Благодаря много.